Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. कल ये този ден 23 मार्च है в जमात अहमदिया और ये दिन като деня на обещания Масия алейхиссалату вассалам съпоменаваме тази дата. Пророк саллалаху алейхи васалам, както той е предсказал, този обещания Масия и Махди, идвайки в крайно време, да разпространява истинското учение на исляма в света и да казва и да се събира на мусулманите в една ръка и на всичките религии, които вярващи на всички религии, да ги събира в под знамето на пророк саллаллаху алейхи васалам. И Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни алейхиссалату вассалам призовал, че аз съм този Масия и Махди, за който пророк саллаллаху алейхи васалам ни е дал новина. И така той започва своя бейт. Сега аз няколко думи на обещания Масия алейхиссалату вассалам ще ви представя, в който той каза, че защо трябваше да идва обещания Масия и за своя, както е претендирал, той разказа и различните чудеса, които са свързани с това, той каза. В една поема той каза, това време трябваше да идва обещания Масия. Ако аз нямаше да дойда, някой друг и трябваше да идва. Епохата се нуждаеше, че някой да идва и която да даде ръка на лодка на исляма, който беше много слаба, но по това време много мусулманските ходи, които преди чакали, че трябваше да дойде обещания Масия и с много труд и любов те чакаха. Но когато той претендирал, повече станаха неговите врагове и разказвайки лъжливите разкази на мусулманите и лъжливите неща, свързвайки с него и срещу неговия джамат, така толкова те говориха, че казваха, че да убивайте на него. И днес в няколко държави и места на Ахмадиите
враждебността е съвършена враждебността. И таки примери дават за убиването на Ахмадите. И това всичко става по името на Исляма, че тези неща, които са истинските вярващи, не могат да мислят. И те не могат да вършат такива неща. Но ние гледаме, че обещания Масия алейхиссалату вассалам и кога обещания Масия трябваше да дойде и какво той каза, и разказвайки тези неща, че защо има нужда обещания Масия да дойде и каква връзка има обещания Масия за тази епоха. Той каза, че не каза, че аз трябваше да дойда. Епохата се нуждаеше някой да дойде. Той каза, че Коран за Исраили и Исмаили, двете системи, каза, че ще има хилафът, както в този стих пише. Той каза, че последния халиф в системата на израилите, ислямите, който беше на 14 век, той беше Исус Масих след Муса, и трябваше след пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям трябва да дойде Масия в 14 век. И онези хора, които бяха хората на Бога и гледаха истинските видения, те казаха, че в този век ще дойде обещания Масия. Хаша Валиулла еледисите, че занаците, малките и големите занаци са избъднати. И тези, които показваха, че обещания Масия дойде, те са избъднати. Но той каза, че те имат грешка в това. Знаците каквито бяха. Всичките знаци са избъднати, а не само, че някои. Всичките знаци, които бяха свързани с идването на Масия, те са избъднати. Този знак, който в книгата Бухари, Яксир Салиба в Яктулул Ханзира пише, че това време ще бъде, когато християните ще побеждават целия свят, ще имат зор в света. Да не е за това време, каквото отците дадоха вреда на исляма, и тази вреда, която исляма има от християните, има ли този пример от Адам до сега? Във всяка държава има разногласия. Няма семейство, ислямско семейство, като един човек не е отишъл в техните ръце. Затова човек, който трябваше идваше, той трябваше да дойде във времето, когато християнството да разпространява света. Сега колко виняват на исляма с лошите думи, тези думи показват това, което претендират, че англичаните го дадоха сила. Това показва, че дали той е садено дърво от англичаните, или той защитава на исляма и да показва победата на исляма. Той е дошъл в полето от Бога. Той каза, дали някаква група от враговете има, който на пророк саллаллаху алейхи ва саллям с много лоши думи и пасуват. Ако няма това време, когато е Месия да дойде, че ако той трябваше да дойде, тогава в 100 години той трябва да дойде, защото той е муджадид, който идва в началото на века. Дали в исляма има ли сила в исляма, че до един век да чака нападенията на християните
И човек, който трябваше да идва, той е дошъл. Той с знаците ще убива на Даджаля, че в хадисите пише, че в неговите ръце народите ще бъдат убити, а не хората, а не народите. Масия, Мухаммадия, който трябваше да идва, той е с писалка и с книгите и знаците трябваше да побеждава с тези неща на исляма на другите религии. И учението на исляма да представя учението на исляма над другите религии. Хиляди хора приемат джамат Ахмадия заради неговото знание, което той ни е дал, заради тези неща те влизат в джамата. След това положението на епохата, той повече каза, че ако на земята нямаше нужда, тогава няма нужда за дъжда. И този дъжд дава вреда на земята. Ако земята не е хубава и като камък има, тогава има вреда. Затова светлина от небето е дошъл, иска да свети на сърцата на хората. Да бъдете готови да приемете тази светлина. Правете земята на своите сърца такива, че да не стане като дъжд, където има камък. Този камък няма полза от дъжда. Там водата не дава полза. Въпреки вие, че има светлина от Бога и вие да вървете в тъмнината и падайки в тъмнина на кледнеса да бъдете убити, да не станете вие да станете така. Че в тъмнината да станете, въпреки че светлина свети. И падайки в тъмнина на кледнеса да бъдете убити. Бог е милостив и милосърдие. Той не иска, че неговия създание да бъде убит. Той показва светлината си над вас. Но вие с разума и чистайки сърцете да използвате тази светлина. Тази земя, ако няма да бъде готова, няма да даде полза на семета, докато с трудност няма да чистите своите сърца, няма да имате чист разум от небето. В тази епоха Бог ни е благословил за своя религията и пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, помагайки на него. Той е на един човек, който говори с вас, е изпратил, че той да показва тази светлина на хората и да ги извика към тази светлина. Ако нямаше разногласия в религия, ако нямаше хора да унищожават на религия така, тогава нямаше нужда, че той да идва. Но сега вие гледате навсякъде, че отдясно на ляво всеки напада на исляма, да унищожава на исляма. Всичките народи питват да унищожават на исляма. Всичките народи питват, така мислят. До сега има такова положение, че с всякакви начини. Той каза, че аз спомня, в Брайни Ахмадия своята книга написах, че срещу исляма 6 милиона книги те са написани. Преди 125 години беше това положение. Преди 150 години. Той каза, че това е чудо. В мусулмани, хиндустаните, в мусулмани 6 милиона има. И толкова книги са срещу исляма. По това време бяха това 600 милиони. Сега има 50-60 хиляди милиони. Ако толкова книги да изставаме, които написаха срещу исляма, тогава пак нашите врагове, всяка книга, те дадоха една книга за всеки мусулмани. Колкото мусулмани бяха, толкова книги имаха срещу мусулмани. И сега чрез медии, социал медии, интернет и с различните начини, повече има тази работа, те вършиха срещу исляма.
с новите начините използва срещу исляма. Той каза, че тези враговете дадоха в Индостан, Индия, книга на всеки, ръце на всеки мусулмани. Ако Бог нямаше сила и инна лаху лахафизун, той нямаше да обещава това. Тогава може би ислям да щеше да бъде унищожен от света. Няма да стане това никога. Ръцето на Бога скрито помага. Аз имам уяс и съжалявам, че мусулмани, казвайки, че са мусулмани, те не имат, те не притесняват за исляма толкова, както те притесняват за своите сватби. И християнските жени, много милиони хора дадоха за спасяване на християнството. По това време беше християните, че жените така дадоха своите пари на християни. И всеки ден гледахме, че дадоха своя живот за християнството. По тази епоха той казва, че хиляди жените отиват в градове и в махалета, християнските жени, както те искат да вземат вярата на мусулманите. И от мусулманите не гледаме, че някой да дава 50 рупии да дава по пътя на исляма, но за сватбите те много харчат. И това ние гледаме, че те ако помагат нещо исляма, за материалните неща, за които те харчат, те не харчат така в религията. И вземайки заем, те харчат за материалните неща. Ако не искат да харчат, то не искат да харчат за исляма. Узнаш, че мусулманите станаха много лоши. И сега това е положение на мусулманите. И няколко места има, където има добрина. Но както ви казах, за материалните неща, те както харчат, те не харчат така за религията. Това беше положение по това време, когато обещания Масия алейхиссалату вассалам претендирал. Ако една част на мусулманите сега се обръща внимание към религията, както ви казах, само това до тук, че те искат да станат мусулмани. Те казват, че много хора искат да казват, че ние сме мусулмани и техните джами са пълни. Но да разпространяват учението на исляма, те не трудят. Ако има някакъв труд, тогава то е само за тероризма, че със сила ще разпространяваме на исляма. Или бъдейки враг на обещания Масия и неговия джамаат, те опитват. Винаги трябва да помните, че ако сега ислям се разпространява в света, тогава чрез този човек, на когото Бог изпратил, това е решението на Бога. За обещания Масия алейхиссалату вассалам, Бог и неговия пророк предсказаха някакви знаци, а не че той, когато идва без знаци, ще претендира. Разказвайки това нещо, той каза, че има един знак, който трябва да идва, че през Рамазан месец ще има тъмнение за луната и за слънцето. Онези, които подиграват с знаците на Бога, те подиграват с Бога. Затъмняването на слънце и луна беше такъв знак, който човек не може да прави със своите ръце. Не може, никой може да лъже и не може да измами. Преди това няма такава затъмнението на луна и слънце. Това е такъв знак, че Бог съобщава на целия свят, че обещания Масия алейхиссалам е дошъл. Нашите реклами и книги, където не можаха да пристигнат, чрез това затъмнението на луна и слънце хората знаеха. Това беше знак на Бога, който беше чист от ръцете на човечеството. Всеки философи
може да разбира и да мисли, когато избернат такъв знак, тогава трябваше да дойде обещания Месия. Че това, както той каза, тогава ще стане този знак, когато някой ще претендира, че Махди е дошъл и Месия е дошъл. Мехди и Месия е дошъл. Тогава този знак Бог ще покаже. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям също каза, че от Адам до този Махди няма такъв знак. Ако някой знак се показва историята такъв знак, ние ще приемаме. След това той каза, има и друг знак за него, че звезда Зусанин ще тази звезда, който преди в времето на Исус беше излязъл, тази звезда пак е излязъл. Както на евреите получаваха от небето тази новина, от Корана ние получаваме. Те всички са предсказания в Корана, че хората ще бъдат се събират и това, че ще има зло, ще има, че учението ще разпространява в света и това, че местните хора и унищожаваха другите народи и че океаните ще бъдат се събират, хората ще бъдат се събират. Сега гледаме чрез медиите в един секунда и може да се обадим на някъде в света и така, който преди беше естокността с жените, тя беше убита, тя ще пиша въпроса, защо убиват на мен? Книги ще разпространяват в света, през медиите, те всичките неща показват, че тази епоха е епохата на обещания Месия. И в Корана са писани тези предсказания. Той каза, че през това време изоставят камилите, другите най-хубавите неща ще имат, чрез които хората ще пътуват. Така хората ще пътуват по времето на обещания Месия, че камилите хората ще изоставят. И така железница и сега железница до Медина, Мека има железница и там има линия, където влакове вървят. Онези хора, които мислят, тези стихове има отношение с края на света, те не мислят, че до това време, когато камилите кога ще оставят, тези бременните камили как ще оставят и книги ще бъдат разпространяват. Тези всичките знаци са свързани с тази епоха. След това той каза и показвайки знаците, къде трябваше да дойде Месия. Сега мястото има, трябва да помнете, че Даджал трябваше да идва в изток. Нашата държава е тази, която е в изток. В Еджуджул Крама пише, че Даджал идва в Индия. Това показва, че Месия трябваше да идва там, където Даджал има. И след това неговото село ще се казва Када. И Кадиян е същото име. Може би в Йемен ще има някакво такава село. Може би в Йемен трябва да има такава село, което има такава име, но трябва да помните, че Йемен не е в изток на Хиджаз. Той е в юг. И освен това, Бог е решил. Моето име каза, това показва, че Гулам Ахмад Кадияни, когато броим, те са 14,400 и този имам ще дойде в началото на 14 век. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям показва това нещо. И след това
повече за занасите той каза, че изпитанията в света те също са знаци за неговото идване. И тези изпитания от небето и таун и глад и таун, който е дошъл, и в това време чумата, когато дойде, това унищожава много хора в това време. Когато той пише тези неща, ако той ще разпространява, цялата държава ще бъде чиста от хората. И има войни и земетресения, които унищожаваха много народи и държави. И войните сега ние гледаме, че това се нуждае човек, че то да показва знаци за небето, че знак за лекрам е много голям знак. От много години, че до 5 години имаше война. От двете неща написаха книги, хората знаеха за лекрам, че стои срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам. В това известно стана целия свет и така и стана, както казахме преди. Има ли така пример? Дарамхосо, много дни преди ни казахме, че Бог ни каза, че нашата тема ще побеждава на другите теми. Хората, които бяха в това събрание, те могат да мислят в такава събрание. Преди време дадох, че победа ще бъде на моята страна. И така стана, както казах. И неговата книга, философия на исляма, учението на исляма, за това той каза. И в един вестник по това време, Дженерал Морасви от град Калката, този вестник пише, ако в това събрание нямаше тема от Мирза Сахиб, тогава другите религии побеждаваха над исляма и мусулманите имаха сражение. Но ръката на Бога помага на исляма чрез тази тема, такава победа, че нашите хора и другите също казаха, че тази тема побеждава на всичките другите теми. Това не пише някой Ахмади. Той не е Ахмади. Но той казва, че другите хора казват тези. Има много други вестници, които така дадоха тази новина. И представих един знак, той каза, че има много знаци, че аз съм истинския пророк, отвътре и от навън, че този муджадид, който трябваше в началото на 14 век и 4, нано в Коран пише, че Бог ще защитава на Корана, и 5 ще ви представя от в главата Нур има обещание за хилафът. Преди ви казах. В този стих има обещание за халифите, които след пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще идват, те станат като предишните халифи. И така и Бог каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е като Муса. Както каза, че той е като Муса. И така, както в книгата Истисна пише в Библията, и за това, както Кама каза думата Бог, така и в главата Нур има Кама. Това означава, че системата на Муса и системата на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, те са еднакви. И в системата на Муса халифите се свършат до Исус алейхиссалату вассалам. И това беше в 14 век след Муса. И така и в системата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, това е много важно в 14 век да стане един халиф. Същия както Исус беше в Муса, системата на Муса. Ако Бог другите знаци не показва, това
показва тази система, че в 14 век в народа на пророк съсъм трябва да дойде обещания Масия алейхиссалату вассалам. Иначе това показва, че вашия народ и система не е съвършена система. А Бог показва със своите силна ръка и също показва, че онзи пророк, който беше като Муса, той е най-великият пророк. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям е най-великият от всичките пророци. Масия алейхиссалату вассалам, който не е докарал своя шария, той изпълняваше учението на Тора и така. В системата на Мухаммад обещания Масия алейхиссалату вассалам няма да дойде с нова шария, той ще дойде да даде нов живот на Корана, да даде нов живот, да разпространява учението на Корана в света. И той дойде да прави съвършено разпространявате на учението на исляма в света. И повече той каза, обещания Масия, че да разпространява учението на света, трябва да помнете, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че всичките благодати и които Бог му е дал и религията стана съвършена в неговото време и благодати пристигнаха до крайното си място, където трябваше да пристигнат. И друго, че трябва да разпространяваме исляма в света. Такмил хидайет, съвършено учение. Това стана чрез идването на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Съвършено учение дойде чрез пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И съвършено разпространяване на учението, който шария да бъде разпространявано в света, това ще стане чрез неговото второ идване в главата Джума, където Ахрина Минхун показва, че един друг народ ще бъде готов. Това означава, че той ще дойде второ време и той няма да идва с тялото си, а някой друг ще дойде, който сега има. Това време е, когато разпространяването на учението на исляма ще стане съвършено. И всичките неща за разпространяването ние имаме. Преси имаме. Много преси сега има. И новите неща произвеждат в преса. Повече имаме нещата в преса. И за постове, и новата технология, и пост, и телефон, влак, и всичките неща, другите медиите, целият свят става като един град. Това развитие, тези развитие показват развитието на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Защото чрез това, че съвършено учение ще разпространява съвършено в света чрез тези неща. Той каза, че тези всичките неща се събирайки да мислете на едно време, каквото ние казваме, дали то е такава, че вие да не се обърнете внимание към това, или това, че да много дълбоко да мислете за тези наси. Ние претендираме над когато е главата на века. Ако нямаше ние да идваме, тогава един страхлив човек като Бога трябваше да търси на някой човек, който трябваше да идва от Бога. Това е началото на века и 20 години са това разногласие в света също казваше, че трябва някой човек да идва да поправи тези разногласия. Християните разпространяваха грехове в света, които няма край. И те действат на децата на мусулманите. Ние гледаме, че те не са сега децата на мусулманите. Как да търсим истината? Как да знаем, че това е истина? Той каза. И в молитвите си да се молите на Бога, че Той да ви показва истината. Аз имам доверието, ако човек, изоставяйки враждебността, само за истината се обръща към внимание, тогава няма да преминават 40 дни, че Бог ще му показва истината. Но много малко хора има, които чрез тези условия търсят истина от Бога. И така, заради враг,
отказвайки човека на Бога, тяхната вяра изчезва от тях. Че когато те няма да вярват в пратеника на Бога, така те отказват от пратеника на Бога и така те отказват от Бога и така тяхната вяра изчезва от тях. Обещания Масия алейхи салам неговите няколко думи на муслим Мауд разилата рано за обещания Масия алейхи салам, както той представи няколко знаци, ще ви представя. На едно място той каза, когато има повече враждебността, джамаат също има развитие. И когато повече враждебността има, и Бог повече помага на джамаата с чудесата си. Затова обещания Масия алейхи салам, той каза за обещания Масия алейхи салам, когато пари него, някой човек казваше, че пари нас има много голяма, силна враждебността, той казваше, че това се има развитие за нас. Където има враждебността, там джамаата има развитие. И вие на непознатите хора знаят за системата на джамаата Ахмадия, заради тази враждебността. Те четат книгите на джамаата. Когато те четат книги, тогава истината вляза в техните сърца. Той каза, че при обещания Масия алейхи салам един път един човек дойде, той прави неговия бейт, след бейт обещания Масия алейхи салам питал, че кой ви проповядвал? Той веднага каза, че Молви Санаулла проповядваше на мен. Той беше враг на обещания Масия. Обещания Масия, как така? Той каза, аз четох книгите и вестника на Молви Сахиб и винаги гледах, че той беше враг в тези неща на джамаата Ахмадия. Един ден мислих, че аз самия да чета книгите на джамаата, толкова враждебността има, и да чета да книгите на обещания Масия алейхи салам, че какво пише там. И когато четох тези книги, моето сърце беше отворено и бях готов да правя бед. И първа полза от враждебността е, че има развитие за системата на Бога и много хора приемат истината. И враждебността на обещания Масия алейхи салам, че как пророците показват, дават отговор на враговете си. Той каза, преди той дал пример, че в Египта в своето време беше много силна държава и Сарете се гордеше за своята сила, фараон. Пред този фараон Муса алейхи салам беше нищожен. Но въпреки това, когато той отиде при Саре, и Саре беше много строг с него и каза, че аз ще унищожавам твоя народ, че ако ти няма да спираш, аз ще унищожавам на теб и твоя народ също. Но Муса алейхи салам не спирал своя работа. Той каза, това съобщение, което Бог ми е дал за съвета, аз ще разпространявам това съобщение. Няма сила в съвета, който може да спира на мен. И така беше във времето на Исус алейхи салам. И така беше в положение по времето на обещания пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И сега гледаме по времето на същото, че срещу обещания Масия алейхи салам. Властта беше против вас, но не така. Но народите бяха неговия враг. Всичките вярващи на другите религии бяха негови врагове. Ходжите бяха негови и религиозни хора, обикновени хора и богати и бедни, всички бяха неговите врагове. От четирите страни всички бяха врагове на обещания Масия. Хората казаха на него, някои бъдейки приятели каза, че в своите книги да меки думи да използвате. Ако това ще оставите, всичките хора ще бъдат свързани с вас, но той не се обърна внимание към тази враждебността. Винаги той претендирал това, което Бог ви каза. И хората убиваха на Ахмадите
и убиха намедите, но въпреки тези неща сега също има. Той беше срещу такъв съвет, където вие нямахте сила да стоите срещу този свят, но вие бяхте твърд в своята работа. А муслима отказа, че спомня, много пъти слушах от обещания Масия алейхи салам, пророк е така, както хората казват, във едно село имаше една луда жена, която излизаше навън, малките деца подиграваха с нея, подиграваха с тази луда жена и самощаваха на нея, и много пъти самощаваха на нея. Тя също посуваше на децата и един ден хората говориха, тази жена и нашите деца не вършат добро. Тя говори срещу, се моли срещу нашите деца. Ние да спираме нашите деца, те да не дадат самощават на нея и тя да не даде молитви срещу тях. Те решиха утре нашите деца ще бъдат свързани, затворени в къщите. Сутрин те казаха на своите деца, че вие няма да излязете навън. Те също затвориха вратите. Когато ден е излязъл, тази луда жена пак излязла от своя къща. Тук на там тя гледаше, в една улица отиваше на другото улица, тя нямаше деца. Преди беше така, че децата идваха, някой самощаваше, някой говореше с нея, някой подиграва с нея, но днес нямаше никой деца. До обяд тя чакаше така, когато гледа, че няма деца на улицата, тя отиде на пазара и казваше на хората, че вашата къща е паднал, вашите деца са мъртви. Какво стана, че те не излязат? След малко тя така казваше, хората казаха, тя посува на нашите деца и тук изоставяте децата, защо затворихме децата? Той разказвайки тази случка казваше, че пророците те са така. Хората подиграват с тях и са жестоки с тях. И толкова стават жестоки, че те не могат да прекарват живота си. И хората мислят, че хората са жестоки срещу него. Те не трябва да вършат така, но той каза, те не изостават на света. Когато хората не подиграват с тях, те казват на тях, че те да се обръщат внимание към тях, да слушат техните думи и дали как те се слушат. И от враждебността излязат добрите хора. Той каза, че Молви Мухаммад Хусейн Баталви, който беше приятел на обещания Месия алейхи салам, който винаги хвалеше неговите теми. След когато обещания Месия алейхи салам претендирал, той каза, че аз въдигнах този човек и сега аз ще унищожавам на него. Това никой не може да мислеше, че Молви Мухаммад Хусейн Баталви, много велик и силен човек, за него да казва, че той казва, че аз ще унищожавам. Той имаше власт, когато казваше, той можеше да върши това. След това обещания Месия алейхи салам, неговите роднини също казаха, някой роднини на обещания Месия, в вестниците тази новина казаха, че този човек прави само един пазар, да не се обърнете внимание към него. И те така говориха в целия свет срещу него. След това той каза, че аз бях дете, когато много работниците, които в земеделието, малки хора, те отказаха да работят в неговата къща. Неговите слуги също отказваха да вършат. Заради роднините му те казаха така. Всички своите и другите хора искаха да унищожават на него.
но днес неговото име в 212 държави хората призоват неговото име. Това не е неговото истина, тогава какво е истина? Един друг знак той каза, че Бог на обещания Масия алейхиссалату вассалам той създал между нас. И неговото същество показва знаците на Бога. Онзи човек, който седеше до него, той имаше обич и истина да гледаше на Корана и на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И той имаше сила за исляма в своето сърце. Когато Карамдин имаше жалба срещу и ариите казаха, че трябва да има наказание на обещания Масия. И съдия каза, Хаджа Камалдин, когато слушал, той имаше страх. Той отиде пари обещания Масия отиде в Гурдаспур, където той стоеше и каза, че Хазур много има притеснение. Ариите казаха на съдия, че той трябва да наказва на вас. И той обещал, обещания Масия сам лежеше, той стана и каза, че Хаджа Сахиб, че кой може да става ръка над лъва на Бога, аз съм лъв на Бога, как той може да хване на мен? И така стана. То съдия беше, при него беше тази жалба. Тук бяха двама съдии, в който имаха тази жалба и те имаха наказанието Бога. Един напуснах своята работа и на другия неговия син удави в реката и така той стана луд. Обитани Масия един път отидох в Дели, той се срещна на една гарата и с много каза, че да се молите за мен, че Бог да ми даде търпение. Аз много грехове върших. Аз много им страх да не стана луд. Той каза, аз имам син. Един син умира и другия син има. И на него, на мен Бог да спази, който вие искахте да вършим срещу вас. Това избъдва думите на обещания Месия. Кой може да хване лъва на Бога? И арите имаха наказание от Бога. След това той пише, че в епохата на обещания Месия една интересна случка има. Беше един неговия приятел, който беше също приятел на Мавли Мухаммад Салам Талви. Неговото име беше Низамуддин. Той прави 7 пъти хаджлик. Много усмихнат беше. Той имаше отношение от обещания Месия и Мавли Мухаммад Салам Талви, когато обещания Месия претендер и приятел на Мавли Мухаммад Салам Талви каза, че обещания Месия е неверник. Тогава този човек живеше в Лудиана и враговете хора, когато казваха срещу обещания Месия, той срещу тях той стоеше. Той каза, че Мирза Сахиб е много добър човек. Аз останах при него, че ако той има нещо от Корана, той веднага приема. Той не измами на хората. Ако ще дадете знаци от Корана на него, че той не претендира правилно, той веднага ще приема. И той така говори с другите хора, че когато стоивам в Кадиян, че как той не изостави своето претендиране. Аз ще представя Коран пред него и когато някой стих, че Исус е отишъл жив на небето, той ще приема това. Той каза, че аз зная, че той слушайки Корана ще приеме думите на Корана. Един ден той мислил, от Лудиана той пристигнал в Кадиян, идвайки той каза на обещания Месия, че вие изоставихте исляма и отказахте от Корана. Обещания Месия алейхиссалам, как може да стане така? Аз вярвам в Корана и ислам е моя религия. Той каза, че алхамдулилlah, аз казах на хората, че той не може да изостави Корана. След това, че ако от Корана много стихове ще ви показвам, където пише, че Иса алейхиссалам е жив на небето, вие ще приемете това. Обещания Месия алейхиссалам каза,
че ако вие само един стих сте покажете от Корана, аз ще приемам. Той каза, че алхамдулилlah. Аз така говорих с хората, че Мирза Сахиб ще приеме моите думи. Така хората говорят срещу вас. Той каза, че ако само 100 стихове ще ви представя, че Исус е жив на небето, вие ще приемете. Обещания Месия отговорил. Аз казах, че ако само един стих ще ви представите, аз ще приемем. Както са 100 стихове важни, така и всяка дума е важна от Корана. Няма въпрос за един стих или 100 стихове. Той каза, че ако 50 ще ви представя, че вие ще обещавате, че вие обещания Месия алейхиссалам пак каза, че аз казах, че само един стих представете. Аз съм готов да приема. Сега обещания Месия алейхиссалам, както той казваше тези думи, той каза, че толкова стихове няма в Корана. Той каза, че ако 10 стихове ще ви представя, пак ще приемете. Обещания Месия алейхиссалам усмихна и каза, че аз ви казвам, че само един стих да представете. Той каза, аз сега ще отивам. До 4 дни ще дойда и ще от Корана и ще ви показва тези стихове. През тези дни Моли Мухаммад Хусейн Бутали беше в Лахор. Първия халиф също беше там. И те говореше с словията за говорене с Моли Мухаммад Бутали, че темата беше смъртта на Исус. Мухаммад Бутали казваше, че на Корана тълкува традициите. Ако нещо пише в традициите, тогава това ще бъде думите на Корана. Затова ще говорим чрез традициите за смъртта и живота на Исус. На Иса. Молви Сайб каза, че не, Коран трябва да говорим чрез Корана, трябва да представят тези неща. Много дните говориха накратко, че Моли Мухаммад Буталви трябва да бъде готов да говори с Ахмадите. Първия халиф приемаше много неща, че това е добре. И Моли Мухаммад беше много, че както тези условия аз искам, другите приемат. Моли Низамуддин се пристигна в Лахор, когато той идва от обещания Месия и каза, че изоставяйте всичките говори. Аз се срещна с Мирза Сахиб и той е готов да иска прошка от Бога. Аз съм вашия приятел и приятел на Мирза Сахиб. Затова много болка имам. Аз знаех, че Мирза Сахиб е добър човек. Аз затова отидох при него и той обещал на мен, че от Корана ще ви представя само 10 стихове, че Исус е дошъл на небето жив. Тогава той изостави своето претендиране. Дайте на мен 10 стихове. Моли Мухаммад много се ядосваше. Той много бързо каза на своя приятел, че ти си лош човек, ти си прави лошетия с мен. Ус 2 месеца аз готвих на тях, те трябва да остават на Корана и ти пак ги взех на тях към Корана. Ако ти нямаш 10, Моли Низамуддин каза, че няма 10 стихове, Моли каза, че ти си неграмотен човек. Моли Сайб, когато каза тези думи на Низамуддин, той каза, че където има Корана, аз съм там. Така той дойде в Корана и той прави бейт по ръката на обещания Месия алейхиссалам. Така той прави бейт. Муслим каза, вижте, на Корана колко уповаваше обещания Месия алейхиссалам, колко силно той казваше, че Коран е с него. Това не означава, че Коран е роднина на обещания Месия или има отношение с Джамат Ахмадия Коран. Коран показва само истина. И тази група, който е на истина, Коран помага на него. Обещания Месия алейхиссалам имаше доверие, той е истинския пророк, затова Коран беше с него. Затова обещания Месия алейхиссалам каза, че ако моето претендиране е срещу Корана, аз ще го изоставя веднага. Това не означава, че обещания Месия алейхиссалам имаше съмнение за своето претендиране. Той казваше, че той имаше доверие, че Коран помага на него.
това нещо дава победа на нас в света. И това днес също на нашите успехи и разпространяваме на съобщението на обещания Месия е начин това. И наистина Коран е с нас. Обещания Месия каза, трябва да помнете, че обещанията на Бога са истински. Както той обещал, той изпратил пратника в света. Хора не приеха него, но Бог ще приеме на него. И със силните знаци той показва неговата истина. Аз ви казвам истината, че аз съм както Бог е дошъл, както Бог е обещал. Аз съм обещания Месия. Може да приемете на мен или да отказвате на мен. Ако вие ще отказвате, няма да стане нищо. Както Бог е обещал, това ще стане. Защото Бог преди в книгата Брахиням да каза, че пратника на Бога и както Бог каза, това е истината, това заповеда на Бога ще бъде избъдната. И сега аз в Нюзиланд, каквото стана случка, Нюзиландия се ви разказвам нещо. В петък аз исках, в крайно време аз забравих и след това дадохме прес-релиз от джамата, където уяснихме, казахме, че много невинните мъже, жени и децата бяха убити и станаха мъченици. Нека Бог да бъде милостив с тях и да даде търпение на техните семейства. Сега няколко неща станаха явни, че държавата на Нюзиланд и примерна, както те показаха най-добрия морал и избъдниха работата на държава, то е един много хубав пример. Дано мусулмански държави да вземат урок и да изпълняват своите задължения в своите държави. И хората също бяха с държавата. Всеки петък радио и телевизия казаха в петъчното време и помага на тях техния азан. По телевизия и радио ще излъчваме азан. Не мусулманските жени, те взеха хиджаб и скарф на главата си. Нека Бог да приеме и техната добрина, да даде възможността да приемат истина. Хората мусулмани, които бяха в джамиите, много от тях една жена, която тя беше убит, тя имаше интервю, тя много показваше търпение и неговия мъж и син, който беше 21 годишен, стана мъченици. И те помагаха на другите хора за една добрина и един добър цел те дадоха своя живот. Нека Бог да ги благослови. И много лоша случка стана и мусулманите показаха много търпение. И това е работата на един мусулманин. И един мусулманин трябва да показва този пример. Но няколко терористи също казаха, че ние ще вземаме, ще биваме. Това не е добре, така ще има враждебността, че тези терористи в исляма да бъдат унищожени в исляма и истинското учение на исляма да разпространява в света и на мусулманите. Бог да даде възможността, че повече от тях, че всичките да приемат имама на епоха, че бъдейки единни, те да разпространяват истинското учение на исляма в света. Освен това, след молитвите има няколко невидими джаназе молитва. Първо, Молана Хуршид Ахмад Анвар Сахиб, който беше вакилун мал в Кадиян Техрик-и-Дин,
12 март. Той почина 73 годишен беше. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той беше муси. Дълго време заради рак той беше болен, но много търпение той стана срещу тази болест и беше търпелив, въпреки че беше много слаб. Той изпълнил своите задължения. Винаги идваше в офиса си и до края на живота си той изпълнил своето обещание с Бога. Както беше възможността, той работеше. И той изпълнил задълженията си както трябваха. Абдулазиз Саб Дървеш Кадиян и Риса Бегам бяха роднините му. От преди битрия те бяха в семейството. Те приеха Джамат Ахмадия след Байт, неговия баща, след Байт, неговия дядо Хуршид Анвар Сахиб. Неговия дядо стана враг на вас и след това той преселва Кадиян и така там той остана. Детството той беше в Кадиян с последователите и великите хора беше. Метрик Талимул Ислам коледж, след това Мадраса Ахмадия той учил. 67 година Мадраса Ахмадия Кадиян завърши Молви Фазл и Мадраса Ахмадия Кадиян като учител той стана там. 82 година менеджер Бадър стана. След това стана едитор на вестника Бадър. И 89 година Назм Шаат Вакфидит Кадиян. След това Наиб Назир Садър Маджлис Худамул Ахмадия Бхарат. Заместник Назир Байтул Ахмад Бхарат той работил. 2006 година аз му Вакилул Мал Тарик Дид правих и до края на живота си той имаше този амт, тази работа. С много добър начин той работеше и централните комисии той беше председател и член. Много вършеше хубава работа и с много труд той изпълняваше своите задължения и много хубаво той работеше. Чанда Тарик Дид той дал сила на Бхарат, позиция на Бхарат, Индия. Много работе, Бхарат, Индия беше много назад, но чрез неговото време дойде напред, чрез жертвите и така и много имаше болка за парите на джамата и много внимателно харчеше. Неговите теми бяха много хубави и в Ахбар Бадр Кадиян, вестник, той беше едитор в Бадър. Неговите напише се най-хубавия урду език. Бадакан беше Тамир Милят Адмише, Адарата Милят беше за живота на пророк саллаллаху. Те правиха там също написал той една тема и взел първа статия преди 40 години. Това беше млад. Той имаше много хубави атрибути. Скромен беше, гостоприемлив беше, търпелив беше. В джалса той приготвяше за гостите. Беше беден, но много хубав гостоприемлив беше и помагаше на бедните и подчиняваше на своите офицери. С халиф той имаше много силна връзка. Той 52 години служи на джамата. Той има 4 дъщери, един син има. Един син тук беше. Една дъщеря в Америка и другите са в Кадиян. Зед Халад Аладин пише, когато той беше болен, ние казахме, че мога да отпуск вземете. Той каза, че до края на живота искам да работя заради работа. И така той е изпълнил своите думи. Неговият заместник Садър Маджлис Тарик Дид пише,
че той имаше неговия приятел до детство. Различните места той работеше с него като заместник Бейтул Мал Ахмад, че дълго време работихме заедно с много добър начин. Много добър и трудолюбив човек беше. Много дълбоко гледаше в системата на парите. Тариките бюджет, когато той беше няколко хиляди, сега има в милионите. Друго джаназе има. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца да продължават да вършат добрини като него. Друго джаназе Тахир Махмуд Мунши Наиб Амир Фиджи, 5 март, 72 годишен беше и почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В джамата Фиджи той служеше дълго време като заместник амир. Той служи много добър и се молеше. Беше много добър велик човек. Той беше мусис благословен на Бога и дал част на своето имущество. Той един син и дъщеря изостави след себе си. Те деца не са Ахмади. С благословението на Бога в Фиджи той беше много известен в Ministry of наука и second principal министър беше и развитие में डिप्टी डायरेक्टर एजुकेशन стана и 89-та година до там той пак той каунт кмети той стана член и когато стана болен и остави своята работа, както стана Ахмади, Хамад Хусейн Сайб садър джамаат на Сраванга каза, че Мунши Сайб 68 година в училище, основно училище, той беше учител, аз бях неговия приятел. Повече време прекарахме заедно срещу джамата. Той слушаше на джамата и говореше с нас. Той беше от сунните, Мунши Сайб. Когато той извикаше на своя ходжа, негови ходжа отказваше, така той съжаляваше. И Бог благослови, че той приел имама на епоха Хамад Хусейн Сайб каза, как той помага на него. Един път Мунши Сайб от Кадиян се върна, каза на мен, че в бето дуа аз се молих за вас, че чрез вас Бог ми е дал благословил, че аз приех Ахмадия. И в бето дуа Кадиян отидох и се молих за вас, че този човек е вършил добрина с мен. И така трябва, един Ахмади трябва да се моли на онези, които вършат добрини с тях. Четвъртия халиф по неговото време, той стана заместник амир Фиджи. Наим Икбал Сайб Мавали пише, че много добър, скромен, с халифа имаше много силна връзка и уважаваше на халифа много. Той показваше много добър морал, добър пример. Ако имаше разногласия, когато гледаше, че халифа така казваше, веднага оставяше своите мисли. Трето джаназе Муса Сиско от Мали е човек 15 февруари. Той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В армията бригейд командър той беше. От един съписание на джамата той познава с Ахмади джамат. След това един мисионер той имаше връзка. Ноември до 2012 година той стана Ахмади. 13 година 2000 той стана директор на радио на джамата Ахмадия и така и стана председател на джамата. Радио, когато започва, този регион имаше много враждебността. С много търпение той работеше и решава всичките проблеми. Имаше връзка с властта и ги запознава с джамата. 2016 година секретар Умур Хаджа той работеше. След бейт
той дал своя живот на работата на джамата, колективна молитва и винаги тахаджуд молитва се молеше. Много скромен човек беше. С халифа много имаше обич и веднага подчиняваше винаги. Той изостави 2 жени и 10 дъщери и 5 синове той изостави. Нека увеличава техните места в рая и техните деца да вършат добрини като тях. Мунши Сайб, който не са Ахмади, да им даде възможността те да приемат епоха, имама на епоха. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.